Братя и сестри българи, силно ме разочароват. Силно ме натъжават. Смеете се на Господа и отказвате да се разкаете. В същото време се прегръщате с дявола. А кой всъщност е дяволът? Дяволът е врагът, който ви заблуждава. Врагът, който даже не иска да знаете, че той съществува. А вие защо не знаете, освен че сте безбожници? Той е невидим и е слаб. Сатана е слаб в сравнение с Господа и с архангелите. Някои невежи му приписват ентропията, но това не е така. Ентропията е природно явление, Божий закон. Явление, срещу което ние трябва да се борим. Трябва да отделиме енергия, да вършим работа, за да има ред. Трябва да има ред. Сатана не може да влияе директно на ентропията. Той само се закача за нея. Чрез злини. Злини, извършени от хора. А хората той манипулира чрез страст. О, неразумни юрде, не виждаш къде отиваш. Какво ватиш? Фратер Нилс. Не виждаш, че те ограбят. И сега ще те поробят. В Откровение от Евангелието пише, за да не може някой да купува или продава, освен оня, който носи белег с името на звяра или числото на неговото име. Тук е нужна мъдрост. Който е разумен, нека сметне числото на звяра, защото е число на човека, а числото му е 666. 666 е преведено от иврит www. World Wide Web. Един вид дигитално робство. Дигитално робство, което българите ще влезем след приемането на еврото. След приемането на дигиталното евро. И там няма излизане. Това е дело на антихристи. Не виждате ли тяхните действия срещу православната църква? Срещу здравия разум. Те ни убеждават, че войната е мир, свободата е робство и невежеството е сила. Невежеството е потънало в България. Той ни държи за спали и роби на страстите. Точно така ни харесва дяволът. Българи, събудете се, разкайте се, разбунтувайте се. Този, който го е страх и този, който няма вяра, отива в ада.